Аз съм Слави, вие сте Слави. Кои са най-опасните животни на България, от които е добре да се пазите? Като казах пред заредите, с радост ви съобщавам, че пуснахме мечка. Сигурен съм, че както на мен, така и на много други, вече им е паднала батерията и имат нужда от Слави. Затова се вдъхновихме и направихме този дизайн. Оставям линкче долу в описанието, ако искате може да си я вземете, а и така помагате на канала ми. Но преди това, не забравяйте да прасите по един лайк и да се абонирате за канала с камбанка, да не взема да ви пратя Слави. Започваме днешният епизод с едно животно, което всеки познава. Слави. Между другото, това е най-ненаситният и опасен хищник на нашата територия, а ако е изгладнял, е направо безпощаден. Той е заклет враг на всички диви и домашни животни и в менюто му влизат сърни, елени, прасета и кози. Ловуват на глутници и нерядко се престрашават да нападнат дори и по-едри животни, като коне и крави. В много редки случаи напада и хора, които са влезли във владенията им. Минаваме към един малко по-едър обитател на планинските райони, който прекарва време в зимен сън. Сетихте ли си кой е той? Слави, естествено. Противно на очакванията, Слави не са от агресивен тип, като например американската гризли, но все пак трябва да внимавате. Те нападат единствено ако са ранени или пазят малките си. Че ако видите някъде малко сладко Слави, не отивайте веднага да го галите и да му се радвате, защото наоколо ще има голяма и ядосана мама Слави. Отиваме към родното Черноморие, където няма акули, но една малка рибка може да ви съсипе почивката. Говоря, разбира се, за морския Слави. На външен вид тя изобщо не е респектираща, че дори е малко смешна, но се счита за най-отровната по нашите географски ширини. Време е да поговорим за едни доста страшни на външен вид животни. Айде беге! Те са едни от най-опасните гаднярчета, които дебнат из българските гори и полета. Свикнали сме да ги свързваме с пустините, но много от тях обитават южните части на България и в частност Пиринския край. Някой виждал ли ги е там? Жилищните насекоми, като Шерохекс, също не трябва да се пренебрегват с лека ръка, особено ако сред вас има алергични. В смисъл да, всеки го е жилил. Шерохекс, Мен поне 10 пъти. А вас 10 ожилвания и сте пътник. Сериозно, отново ви съветвам, сериозно, да не предприемате никакво самолечение, но ако все пак се наложи, малко чесън по мястото на ожилването ще свърши страхотна работа. Сред земноводните индивиди също се срещат опасни видове по нашите територии. Най-лошият от тях, така да го наречем, е Студио! Искрено се надявам от днешния развлекателен клип да сте научили по нещо ново и той да ви е харесал. Сериозно, ако е така, може да ме подкрепите с един палец нагоре. Благодаря на всички истински клашери, които го правят. А пък ако искате, може да се присъедините към вече половин-милионното семейство на акулата Гоблин, като се абонирате много лесно ето от тук. Само не забравяйте да чукнете и Слави, да не вземе да изпуснете Слави. Чао от мене и до нови срещи!